За отвличанията и жертвите. Един разговор за престъпления, наказание, страх. Разговор с бизнесмена Венцислав Стефанов, с криминалния психолог Тодор Тодоров. Здравейте. Вие, господин Тодоров, здравейте. Вие бяхте до съвсем скоро част от екипа на Института по психология на МВР. Всъщност, вие сте експерт за работа с полиграф или по-известен за хората като детектор на лъжата. И през стола на истината в МВР са минали много от заподозрените. Между другото, да отворя скоба, вие вече не работите там и ще откриете първото в Европа училище за детектор, което е по американски тертип от видеото, което нашите зрители видяха, нали така? Така е, да. Затварям тази скоба, това само за да уведомим публиката, че вече не сте част от МВР. На стола на истината в МВР са седяли голяма част от групата на наглите. Вие сте водили разговори професионални с тях. Първо, смятате ли, че наглите се завръщат? И второ, какво е вашето лично впечатление от хората, с които вие сте се срещали в тази връзка? Дали наглите се завръщат, не мога да кажа. Те така или иначе, една голяма част от тях не е в затвора, така че дори да имат някой от тях нещо общо, те не се завършат, просто си продължават. Mm-hmm. Ако са те. Което не е изключено. Не е изключено. А иначе, поне от тези, с които съм работил, от тях впечатлението ми са така диаметрално противоположни. Вие с кои работихте и така много в детайли? Ами с така наречените Релето, Гребеца, преди това с Куцаров. Бореца също е минавал на изследване при нас в института. И мога да кажа, какво сте ги питали, те какво ви отговаряха? Ами, някои отказаха да се подложат на полиграф, които бяха наясно, че не могат да излъжат всъщност полиграфа. Други се подлагаха и за да се че лъжат, защото те участваха в тези отвличания и те много така добре го знаеха това нещо. Просто се опитаха да излъжат полиграфа, нека така да го кажем. И не успяха? Не успяха, да. Нито един от тях всъщност не успя. Тоест, ако мога да го перифразирам, всички излъгаха полиграфа и бяха уличени в това. На въпроса имате ли отношение към отвличането на този, този и този, те казаха точно не така. И се оказа лъжа. Да. Питали ли сте във връзка с сина на господин Стефанов? Той беше отвлечен през 2004 година и за съжаление след плащане на 1 милион лева откуп и обещание за обаждане все още не се е прибрал. Работили сме и по този случай преди години, но тогава, за съжаление, поне лицата, с които работихме, се оказа, че няма общо към това отвличане. Господин Стефанов, съжалявам, че трябва да ви върна към тази изключителна трагедия във вашия живот. Припомних вече, че имахте връзка с похитителите, платихте откуп. Смятате ли, че тогава разследването допусна някаква грешка? Значи, аз съм дал дума пред най-близките си, че няма да се... Поне няма да коментирам тази тема в обществото. Единствено заради теб дойдох тук в студиото, защото по принцип съм ти много задължен. Ти си единственият човек, с който в тези години мисля, че не ме е излагал. Убеден съм, че не ме е излагал. Знаеш много добре през колко перипетии минахме тогава, аз съм убеден в едно нещо. Това дете е жертва на цялата наша система и на това, което се случва в нашето общество. След като може да се допуснат тези неща, да се стигне до тук, значи от 2002-2003, сега сме 2012-2013 и да се разиграваме и да казваме, че тези имат отношения по 10-15 години да се влачат процесите, да се убиват от полицаите свидетели, които са вече готови да съдействат. За мене това нещо без съучастие на полицията не може да се случи. В моя случай аз бях лъган от един министър, от един главен прокурор. Веществени доказателства изчезнаха от касата на една високопоставена съдийка, която в момента е на още по-висок пост.
и много такива неща. Това в нормално общество не може да се случи. И ако искаме нещо, аз искам да се обърна към тези хора, които са похитили това дете. Моля ви, това е едно момиченце, което с нищо не е вино. Моля ви, запазете го живо и ако може, не му нанасите такива лоши неща. Знаете, Камелия си отиде. Знам, че някои се върнаха, в смисъл на близките им бяха дадени много жестоки знаци, че не трябва да се шегуват, в смисъл да не... Моля ги към това малко момиченце, нека да бъдат... Предполагам, че много от тях също имат деца и не знам как биха се почувствали, ако това се случи с техните деца. От вашите разговори с част от наглите, останахте ли с впечатление, че те са чувствителни, емоционални и се трогват от... Единственото, от което ги беше страх, беше затвора и възмездие, евентуално, от страна на пострадалите. А такава особена чувствителност не. За децата, за... Не. Те гледаха на това, като на хората, с които бяха вече, като някаква стока, от която да изкарат пари. Как трябва да се държат близките на похитените? И към двама ви е въпроса да не допуснат някоя грешка. Хората в момента, може би, не ни гледат, но е важно. Потърпевшите в момента. Много е важно никога да не плащат преди да нямат 100% гаранции, че човека, който е похитен, е жив и здрав. Много е важно. Имало е най-малко случаи в нашата така по-нова история, по които сме работили, в които се е случвало, за съжаление, похитеният да пострада при самото отвличане. След това роднините, така за да могат един вид да се преборят с чувство за вина, което самите те имат за това, че се е стигнал от този момент, а те всъщност нямат причина да имат такова чувство за вина, да се решават да плащат, а всъщност да, макар и грубо звучи, да няма за какво да плащат. Венесо Тиров, такъв случай ли е? Там близките не платиха, но май не получиха никакво доказателство, че човека е жив. Той така и не се върна. Така е. Не се получи такова доказателство. И не само при него, и при други хора. Във вашия случай. Вие как решихте? Вие имахте запис на вашия син, нали? Да. При мен нещата бяха коренно различни от това, което е. Наистина... Наистина, парите не са най-важното нещо. Това, че сме дали парите, не е най-важното нещо. По-страшното е, че може да се стигне до там, това да бъде един бизнес и държавата да пасува. Сега в момента аз виждам нещо, за което според мен сте виновни вие журналистите, а предполагам, че и някои от бившите колеги на господин Тодоров, едва ли не искаме да кажем, той Евелин си го е заслужил еди какво си, той се занимавал с такива работи. Чест му прави на новия главен прокурор, това, което чух онази вечер от него по телевизията, дано да продължава и дано да мисли по този начин. Той каза, не ме интересува чие дете е. Важното, че е посегнато на дете. Ако така разсъждаваха и предишните, и ако те наистина искаха да направят нещо, аз съм сигурен, че в нас има сериозни, има закони, и ако те се спазват, ако по някакъв начин здраво се стъпи, не може един разобличен човек, който започва да говори, да го водят трима полицаи и да го убият вътре в колата. Кога имате после... предвид Куцаров? И Куцаров, разбира се. Аз Вие споменахте за него, той мина през Институт по психология на МВР, но почина по-късно. Така е, да. Мина на изследване за това дали участва в едно отвличане, тъй като беше разпознат като гласа, който водил преговорите за откупа. Какъв беше резултат от... Че той е съпричастен към съответното отвличане и към това, че е водил тези преговори. Впоследствие обаче умря. Убиха го. Искате да кажете, че го убиха. Не съм бил на мястото на инцидента. Вие не можете да кажете друго, защото вие сте били по това време служител. Обаче не започнаме ли да наричаме нещата с истинските си имена? Много хора ще пострадат. Аз съм убеден, че това не е външна работа, че това няма нищо общо
тия слухове, които ги пускат за Ивелин, че някакви да мълчи, да предупреждени и тем подобни. Просто аз съм убеден, че това е някакво продължение на някои от наглите разклонения или тези, които изобщо не са били хванати от преди това. Това Вие са... смятате ли, че се стигне до върха на пирамидата? Ако имат добро... Ами, имаше така голям шанс да се стигне до върха, но към момента не можа да стане това нещо. Надявам се, че за бъдеще ще стане, защото хората, които се занимават с това като бизнес, им принцип от личнията и може би по някакъв начин с получаването на известна дестабилизация от, в обществото, рано ли като ще сгрешат. Но те сгрешиха през тези 10, 12, 14 години. Те сгрешиха много пъти. Така е. Кои са те? Ми тези, които се занимават с отвличанията. Те сгрешиха много пъти, но някои хора им замазваха грешките. Тоест няма кой да ги разкрие, не че те не правят грешки. Не, има. Те ги знаят, но не искат да ги извадат. Защо? Еми, аз не мога да кажа защо. Аз съм сигурен, че много хора бяха съзнателно прикривани дълги години. Джиджи, Куцаров, Муцаров, най-различни, които бяха. И после, когато вече беше страшно, че може да изгърмат, ги ликвидирах. Никой не може да му убеди, че страшно е друго. Държавата в момента или трябва здраво, много здраво да удари, или няма да имаме държава. В нашия филм, който правихме с вас, и вие, и още някои от жертвите на отвличания казаха, че го приемат като знак към Бойко Борисов по различни причини. Все още ли смятате, че и тогава, и сега, може би това е някаква провокация? Не. Бойко Борисов с нищо не може да бъде причина за тази мръсна, за този мръсен бизнес, който се прави. Това, че той може би имаше желание и може би вярваше, че може да го предотврати, може би не прецени, че отдолу под него много хора са се заиграли отдавна с тези престъпници и че ще замажат следите. Аз съм убеден, че имаше желание, дори и с генерал Миланов, когато сме говорили, и ти много добре знаеш и някои хора, на които аз им вярвам. Сега в момента има само един човек, на който вярвам в полицията, че може наистина да свърши работата. Другото... Което? Е така като мен е с гъста коса един човек. Сигурен съм, че той няма да се подведе. Последен съвет от вас все пак към близките в момента и може би нещо към колегите ви, на какво да обърна внимание. Към колегите съвети не мога да давам, тъй като не съм все пак наясно с случая отвътре. По отношение на близките е да не се предоверяват и да не се водят от обществените мнения и нагласи, а да много ясно и точно да знаят какво искат. Това е, че те искат техните близки да се върнат живи и здрави. Поради тази причина похитителите също искат от това нещо да спечелят пари. Трябва просто да се намери баланса на това, на тази ситуация. Поради тази причина пак казвам, нека никой на своя глава по никакъв начин не тръгва и така да плаща или да се уговаря, защото това, че може да плати и в момента да му се размине на него, не означава, че след това се размине на други хора. Аз съм твърдо за тази група или тези групи да се работи, иначе казвам, до дупка, за да може всъщност тези хора да не ходят свободно по улиците между нас. Благодаря ви за този разговор. Надявам се да имаме добра новина. Венцислав Стефанов и Тодор Тодоров за кошмара на очакването. Темата продължава и след рекламите с главен комисар Калин Георгиев.